Сега тук в студиото анализираме вече ясната четворна коалиция на партиите, които намериха място в Народното събрание и които ще дърпат конците на страната, образно казано, в следващите 4 години. Поне такава е заявката за пълен управленски мандат. Наши гости са Мира Радева, Валерия Велева и Арман Бабикян. Добро утро и на трима ви. Добре дошли при нас. Ще се съгласите ли с думите на президента Румен Радев, че изборът на 47-то Народно събрание слага край на прехода? И още той подчерта, че изборът е съдбовен. Надяваме се. Всички сме с тая надежда, защото трудно беше цяла година. Мъчителни родилни болки. Само обаче заради неуспеха на предходните две народни събрания, които не успяха да създадат и не успяха да родят кабинет, ли са толкова големи очакванията? Или просто заради осъзнаването, че България е достигнала период, в който трябва да направи едни дълбоки реформи? И това ли са хората? Аз лично съм чувал около 6 пъти обявяването на края на прехода през последното десетилетие и вече пришки ми излизат на ушите от това обявяване. Сякаш идва нова година, нали? Раздаваме подаръците преди това на Коледа и който го откъдето. И какво правим след края на прехода? Спираме ли? Стоим на едно място. Няма такъв филм, никъде в света няма такъв филм. Прехода винаги върви, защото това е развитието. Прехода всъщност е развитието. Ние какво чакаме? Да свърши злото и да започне само доброто. И това са едни глупости, които обикновено се говорят в телевизионните студия. Ако искате, ще ги кажем. Понеже така говори се наистина за нещо революционно, за нещо, което ще е изключително важно, но хубаво е да четем историята, защото в историята виждаме как нещата се повтарят. И аз сутринта, преди да дойда във вашето студио, погледнах какво е било на този ден през 2006 година, когато... 2009, пардон, извинявайте. Е, за това са листите. Да, когато министър-председател... Когато Бойко Борисов става за първи път министър-председател. Браво, Валерия. Той представя кабинет от 16 министри с двама вице-премиери. Днеска имаме кабинет от 21 с петима вице-премиери и сега ще ви кажа какви цели поставя Бойко Борисов. Той уверява, че най-важното нещо е за бъдещото правителство е борбата с корупцията. Това е основен приоритет на новото правителство, първото правителство на Бойко Борисов. Основна цел е да гарантира европейското развитие, в краткосрочен план да се спре разграбването на страната, да се реформира и подобри съдебната система. И това го сблъскваме с нулевата толерантност към абсолютно, корупцията, което е лайт мотива. Абсолютно. Все едно, че е копипейст на това, което днеска казват новите управляващи. Нещо повече, понеже новият бъдещ министър-председател каза, че от днес всички министри ще бъдат лично отговорни на него, същото казва и Бойко Борисов, който ще изиска самовзискателност и дисциплина пред него от новите министри. Още нещо. Тогава Първанов казва като президент, поздравява новото правителство и им казва да се справят с кризата. Днеска господин Радев казва същото на новото правителство на... Може би обаче и работата не е свършена. Сега пак има и конкретика, това която... Това означава, че... Се предлага. Цялата еуфория, която ще бъде съпътствана в този ден, трябва да я приемем доста сериозно и да свалят част от така... Да се свалят розовите очила. Днес не се случва нищо ново, направим сравнение с историческите събития. Ние не сме си свършили работата през 2007, през 2009, през 2013, през 2017. И днеска в 2021 сме с огромните очаквания, че ще се свърши тази работа. Не бива новите управляващи да смятат, че те са изключителните и единствените, които така се натоварват с отговорността за съдбините на държавата. Бих ги посъветвала да прочетат, малко да погледнат назад, да прочетат историята и да си вземат поука от грешките на предишните, за да не би след 4 години отново да кажем... Те не се справиха и следващите ще дойде да обаче какви същото. Заявки дават. Какво обединява тези въобще партии в една коалиция? Най-важното, по-скоро смела или съвсем реалистична е заявката за пълен мандат от 4 години. Как смятате, госпожо Радева?
Аз лично смятам, че не е непостижимо. Защото съм забелязала. Първо бих казала, че не трябва да драматизираме темата коалиция, защото коалиции непрекъснато са ни управлявали, а и самата пропорционална система предполага да имаме такъв тип управление. Просто е в основата на политическия ни модел. Една тройна коалиция изкара пълен мандат. Едно правителство на Беров, което всички си спомняме, дето казахме няколко месеца ще оцеле, оцеля 3 години. Самите правителства на Бойко Борисов бяха коалиции в крайна сметка. Той не е еднолично управлявал. Но точно в първия си мандат, този за който тя напомни, беше обявил думата коалиция за мръсна дума. Да, да, със сигурност. Ама мръсна. Вижте, аз затова и не признавам, че едно от нещата, което ужасно не ми беше симпатично в Продължаваме промяната от самото начало, това беше обявяваме себе си, както се обявиха за умни и красиви, после се обявиха за почтени. Чакайте бе, хора, в балканския менталитет най-лошото е, че ние сами си лепим етикети. Ние се посочваме с пръст. Така че нека да забравят лепенето на етикети. От друга страна, но искам да, да кажа само за няколко приоритета. Значи, не знам, разбира се, че кризата, ситуацията, в която се намираме, дай Боже да са ефикасни и бързи. Това им пожелавам. Но тъй като има няколко момента, които ми се струват малко деликатни, ще акцентирам върху тях. Това е според мен от една страна наистина Македония, защото това е чувствителен въпрос за всеки и знаете, че там има единство на общественото мнение. Но втория момент, който някакси се опитва да мине между капките. Четох в един сайт, не знам, Валерия е по-компетентна от мен, със сигурност, Истанбулската конвенция. Разбрах, че БСП тихо мълком са приели. Не, нека да бъдем коректни. Емира, абсолютно не си коректна. Добре, аз за това се реферира. Не сайтовете, а документите. Добре, това е важно. Значи, искам защо да кажа... Защо тази тема пак излиза на дневен ред? Има ли причина? Защото всяка седмица в България умира една жена. Защото докато не приемем, че това са важни мерки, за да се присъединим интелектуално, ценностно към цивилизования свят, ние ще оставаме задния двор на Европа. Бабикян, отново да се върнем към състава на кабинета. Трудно ли ще бъде с БСП и Демократична България в един коалиционен кабинет? На практика две взаимно изключващи се партии. Нещо повече. БСП влиза във властта с исторически нисък резултат на изборите и с лидер в оставка, който при това е не само министър, но и вице-премиер. Сега от гледна точка на коректността... От гледна точка на коректността трябва да кажа, че не съм равно отдалечен коментатор, защото аз съм някак си страна в брака. До онзи ден бях в едни обувки, от които няма как за една минута да изляза и да кажа... Така като човек отвътре... Имате непосредствения опит. Дали могат да се разберат? Постоянно пред зрителите да е ясно, че... Е, очакваме. Бях се депутат, 45-6 Народно събрание... Така че по отношение на, да, по отношение на БСП, кризата, оставката, извинявайте, вдясно е същото положение. Именно. Казахме БСП и Демократична България в един коалиционен кабинет. И въобще четири партии в един коалиционен кабинет. Да, в един кабинет са и този кабинет, за разлика от коалицията на Борисов, където сега понятието подавляваща сила няма да го превеждаме от учебниците какво значи. То се ползва повече в международните отношения. Но там имахме подавляващата сила на ГЕРБ. А другите бяха при съдружни организации, правещи коалиция. Тук съотношенията са много, много различни. И тази коалиция в това отношение е много по-сложна. И трябва да бъдем почтени да го признаем. От тук нататък, дали БСП ще се държи като Възраждане и ще се държи за Истанбулската конвенция, която 99% не са чели, или ще се държи за джендъра, каквото и да значи това, или Господ знае за какви тъпоти, вместо да се занимава с социални политики, и с достатъчно смислени каузи, които има в програмата и между другото, това пък за тези, които не са чели тяхната програма, някак си трябва да си върне фокуса, кого ще избират за председател си, е тяхна работа. Трябва да се върне там, където и е мястото. Същото е валидно и за хората вдясно. Въпросът е дали ще си взаимодействат. Те се намират на едно болезнено място, в което се чудят дали са наистина десница, кой е по-десен от трите
сегмента в десницата. И о Боже, какво да правим сега с председател в оставка и кой е виновен, че ни падна резултата. Сега си на власт, имаш други ангажименти. Ще си взаимодействат ли обаче тези министерства? Разбрахме, че те ще имат самостоятелност, въпреки всичко вътре ще има хора наблюдаващи. И няма да чуят от екрана, да речем, аз се надявам, че ще чуят, могат да посетят господин Иван Костов и да го питат как е бил с госпожа Масларова в кабинет. Дали му е било леко на душата? Какви тързания е имал и успял ли е да работи? Според мен успя. Вътрешно партийните трусове обаче, включително БСП, казахте вие и в дясното, ще се отразят ли на стабилността на тази коалиция? Няма да се отразят вътрешно партийните трусове и е излишно този въпрос да се коментира с оглед на бъдещото управление. Значи партиите си имат един живот, той ще си върви паралелно и независимо от това, което прави правителството. Искам тук само да внеса една точност по отношение на Стамбулската конвенция. В законодателната програма на новото правителство, която вече е публикувана на сайта на Продължаваме на промяната, е записано, че ще бъдат приети нови закони с оглед духа на Истанбулската конвенция по отношението на борбата с насилието, домашното насилие, насилието към жените. Това е много, Валерия. Тоест, това е много важно и то ще бъде направено това е и това. Това е прекрасно. Това е фундаментално, но което това не означава би... момент някъде някой да писа, че БСП е подписала Истанбулската конвенция. Това също не е вярно. И наистина моля да бъдем коректни, за да коментираме. Те са поставили твърди разделителни линии. Ясно е, Истанбулската конвенция точно така. Истанбулската конвенция, тя е отхвърлена от Конституционния съд и няма смисъл. Това наистина е крачка напред и означава, че госпожа Нинова вече няма да подскача върху Крум Зарков. Най-малкото. Не, това са сега пак партийни закачки, които в момента са излишни. Вижте сега, правейки крачка напред обаче, говорим не за приемственост властта. Може би за първи път се случва така, че петима министри, ако говорим Кирил Петков, четирима остават някои от тях в ресорите си, някои от познати ресори, като Стефан Янев, който е бил пък министър в друг служебен кабинет. Остават хора от служебното правителство. Кирил Петков, който беше служебен министър, става премиер. Това, как го виждате в бъдеще? Ще продължат ли политиката на служебния кабинет или да очакваме нещо коренно различно? Аз смятам, че това правителство постепенно ще се еманципира от президента, макар че в това правителство има петима министри плюс един шестима министри, като вземем и госпожа Генчовска, която е била част от екипа на господин Радев. И първата стъпка за тази еманципация ще бъде посещението утре на новоизбрания министър-председател в Брюксел, на Европейския съвет, където ще бъде за първи път той ще изложи позицията на България по отношение на Македония и аз смятам, че той ще каже българското не. Първото българско не. И от тук нататък, именно с това, че ние непрекъснато казваме да, президентът е много важен фактор в това правителство. Ние казахме отдавна, че това е петия коалиционен партньор в това правителство. Но смятам, че в движението напред Кирил Петков даже така дава заявки, с цялото уважение към президента, дава заявки, че той ще иска да я правителството му да има една самостоятелна политика и така трябва да бъде. Искам да обърна внимание върху един важен факт, който не е написан в приоритетите, но който е най-главната им цел през следващите две години, защото аз смятам, че това, тази власт, скрепена по този начин, ще бъде относително устойчива и не очаквам да се разпаднат утре. Съвършено ясно е, че това е кабинет типа ОФЕ, който трябва да свали, да, как беше, да изчегърта ГЕРБ от властта. И това е много ясно в самия факт, че Бойко Рашков е министър на вътрешните работи. Предстоят местни избори. Искам да припомня, че неуспеха на НДСВ като дългосрочен политически проект се дължеше на факта, че те не успяха да организират своето присъствие в местната власт и всъщност залезът на НДСВ тръгна от загубените две години след това местни избори. Да, с изключение на Добрич беше точно така. Да, така че от тук нататък истинската вътрешна включително битка и истинската цел от една страна
Защото ГЕРБ са много добре укрепени в местната власт. Те имат много силно присъствие. Значи първата цел ще бъде да изгоним техните хора. Втората цел помежду си да решим кой е водещия фактор, за да привлече тия бивши гербаджи към евентуално... Това означава все пак и структури, които те все още нямат. Всъщност продължаваме на промяната, не са партия. От ние идваме много просто го казахме. Всичко добро, което са склонни да реализират, и то е заложено в тези 180 страници, има го, ще бъде подкрепено. За всичко останало няма да има прошка. И не просто от остатъците от ГЕРБ, паднали от власт, а от тези, които дадоха старт на тази промяна. И това е по-болезнено от другото, повярвайте ми. Затова работата и ефективността, както каза Мира преди малко, е много по-важна. И скоростта. Дали президента... Вижте, каква е разликата между това правителство и досегашното? От това до 1 часа, което ще бъде. А за това попитам. Ами разликата е, че ще има парламент. Ние непрекъснато сме фиксирани и се сцепенени в Министерски съвет. Кой ще бъде министър? Не бе. Реформите се случват в Народното събрание. Там се прави законодателната програма. Там се променят структурата на властта. Там ще местиш прокуратура някъде, може би, ако успееш. Там. Гледайте в Народното събрание. Министри се сменят като носни кърпички на бензиностанции. Видяхме едно издание, което представяхме миналата седмица. Колко много министри за 30 години сме сменили. Разбират от радиото и в таксиметровите автомобили, че стават министри. Иначе за Бойко Рашков много се радвам, да. Това беше тест, ако не беше вътре... ГЕРБ и СДС не се заравят. Точно така, ако няма реваншизъм. Да няма реваншизъм, защото реваншизм е лош съветник. Кой е нервният възел? И тук не говоря въобще за президента Радев. Президента Радев е във втори мандат, той може и нищо да не прави. Който дори още не е започнал, започва януари месец. Започва януари, той може и нищо да не прави. Благодарим ви, след 4 часа... Както беше втория мандат на Георги Първанов. След 4 часа и половина започва извънредното заседание на Народното събрание, пак с 3 основни точки, гласуването на министър-председател и на състав на Министерски съвет. Ще го следим на живо. Все пак да им пожелаем успех. Успех, разбира се.